Да, в момента сме учудени на нашата прекрасна ръка. Да, бачи тъпата ръка. Това е малиган, за това се е видял. Но и той направи малиган. Айде, ние правим. Еми, айде, добре, айде. Това е малко прекъми, да. Е, да, ама ще вземе. Е, това направи до 5. Всяко ни прибие се до 5, вече ще бъде много, много тъжно. Трани едно бело. Трани едно бело, майна, и избухва, бе. А той до 4 направи. А това направи до 4. Ама сега ще играе един вълк, ще ни пречука с него, ще виж. Ще ни избие зъбите. Айде бяла вече. Не бяла карта, бяла мана. Айде бяла мана и сега ако изиграе вълк, брате, направо ще умра. А той първи. Да бе, първи е... И сега няма, няма мана, брате, но ой, ако ще бъде. О, ес. Ес. Айде бяла. Оф, айде стига. Бяла мана, бе. Оф, айде бе, дек. Тая игра ще, бъде много края. Тая игра е края. Имаме ли звук? Тук да не ритнеш. Има звук, интерфейс. Имаме звук. Е. А, добре. Тая карта не прави, кой знае. Бяла! Ооо! Девицата ли? Девицата бате. Девицата бате. Добре, до тук сме добре. Та да видим, може да си направим сами на 3-3 с бонус. Да. Но няма да го направим. Няма. Е, то от обдеква. Е, бива ли такова нещо? Тембор. Събрани девицата. Събрани, верно си. Ама но ние имаме още една. Е, ще играем с пирите сега. Е, барай да гири го с девицата, бе. Нека се страхува. Викаш, девици. Да има девици с чици. Добре, добре. Ма не, то, ако бяхме играли с пирите, чакаме да имаме... Не, сега ще почвам демона, да е. Друзия да имаш демончок. Демончок. Айде още един тембор и... Оф, то някакво агро, най-дам. Дай ми дали ще играме някой спел. Айде, зимица. Флипваме го, флипваме го. Май го флипваме, а? Флипваме го. Йес, флипваме. Ей. Деба. Ми атака. Ни спирите. Ни спирите. Так ни спирите. Че так на спирите, бе. А то някакво агро жлаколаческо, така ли? Тоест ние трябва да се радваме, че... Има ли гън? Но той има регенерация, ама... Края. Не, но няма и Гайс Флейм. Е, няма да има Гайс Флейм, стига са. Също този Рони Тембор може да си ревизираме малко стратегията. Да, малко мога да ревизираме. Ще видим. Си фил, зелено червеното, обаче мен е... Само веднъж съм бил с зелено червено, то ще има хубав ран. Да, зелено червеното е супер яко. А, то както деква... Ей, баси човека. Оф. Оф, какво ли ще правим също тези? Аз викам да играем един демон. Не, аде бе! Ими атака? С девицата. Ми да. Или пък не. Ами атака бе! Аз с спирите. Какво ще правим след това е въпрос? Ми ще кажем го Razer и Doom Traveler. Иначе какво да... Да атака. Да атака бе! Атака победа! Ма ако ги касваме тия работи, да, ще имаме после плей. Ама сега просто ще играме Белрингера, който да не е толкова. Да пази къщата ли? Ама какво ще да пази, като те са 4-3 мистиците? Так ни го урезе ли думата? Ще се натапне това и точно мога блокира това, точно мога блокира това. Ами принципно може да. Май така ще е по-добре, а? Ми се тая, честно казвам, според мен, защото го, ама, да, ама... Аре, го урезера. Това е малко в мало в ноуер, това, Белрингера. Ай, и дум трябва. То доста добре си стегли маната. Изтегли си, ма има една карта в ръка. И какво от това? Ма има борт, до борта му е доста як. Няма една 12. Да, ми ние сме на 18. Сега може да пропусна фото обаче. Не знам, според мен той е на драфти от трайл в ръкулаците. Според камбата това е най-добрия дек, който може да съществува. Да. Няма да ударя май. Да. Искам да не се флипна. Щата ми флипнаха ми се. Флипнаха му се, какво ще правим? Ще сломаме бонус на големи и ще влизаме. Ого, имаме и ребючец. Ма той ще го такова. Бонус по големия и атака са всичко, а? Без трябва. Да. Хората, той да се оправя. Той има регенерация на тия въркулации, ама да се оправя, да. Не пускай да ги регенерира. Няма кой да каства по това спелно. Влизаме за целия свят. The whole world. Без Траулера. Да, без Траулера. Тук май са 7, а? Само да няма някаква неудобна карта в ръка, той естествено има. Воле. Спайдери, Граспа.
едни добре обвини девицата. Е, да много ми би девицата, а не летялката. Едни обвини летялката. Еми шанс за нас. Ма то май дори ги тегли. Е, пощели ги малко. Все едно Доли е направил Малиган. Той, да. Той така прави Малиган. Първи ход с 5 карти е съспендван с Нестро Вижна, втори ход Битър 8. И... Да, сега си уши има два спела да изиграе, бате, и аз ще умра. Ти представиш си? Не. Чакаме да блокираме сигурно. Свинята на море е добре. Ма той е някакъв много надълго спях за живота му. О, вече мога да вече си имаме и Демон Мана. Крайно време беше. Атака за живицата. Атака за живицата. Тук ако иска да си саква фул на здраве. Фара ми. Да. И явно не сте да го дава. Както се пееше в една песен, ще го даваш ли дупето или лева да го даваш? Я не си пуснем тук в Ерексен на арената на, с килопца. Оластик. Не на крака, а и с килопца. Да. В Ерексен на арената ултра с килопца. Имаше една чалка песен, бате. Скъпа виж ме в гръб, сега сигурно ми лещат крила. А тя... Ама ти ще кажеш зърна. А тя в текста на тази песен, та, която го пее това за килата, не е налазил гаджето на едната приятелка и затова е като ангел сеше, все едно растат кила. Яко, а. Дева. Слава. Слава ма някак, ми две атаки с демона и мисля, че това трябва да пригъва вече. Ма той дали има сега спайдер гъл? Тегли ме ние. Тегли ме, да. Аз тегля. Имаме тук нещо. Май стеглихме нещо, а? Сак имахме и мана. Никво атаката? Атака... И след това Джугърът Джагър. Ми ще видим. Що не атакувахме из Горезера? Той е... А. Виж, какво става се? Еми, трансформира ги. Let me transform, я. Ах, ми трансформ, я. Това е доста да деспред му вече. Еми не, превентва си демиджа. Да, и си флипва това. А, не, той не го флипва. Еми, ми Джугърът Джагъра, да. Ще му го покажем, айде. Айде. Тахни Джугър с Джагър. Ще една бяла. Ял към бяло. Нещо, маната ни е... Не е много солид тази игра специално. Абе, аз не се опахвам му така, защото той направи Мориган до 4. Не, че може да ама, имахме сигнитър капчите на GGP, Джугър, Джагър и Брейн Уивъл. Според мен Брейн Уивъл трябва да му го сложим. Даже, ей... Рук! Аре сам Берил Райс. Антапаме Джугър. Той се бреда, че го регенерира. Това е добре, да е? Той... Да, бе. Просто може да му сложим и сега и тоя демо, за да... Интерфейса бате, за да го... За да се плашим е тотално. Еми той се предаде сам. Още по-добре с нас. Какво правим с туберкулации? Еми и Брейн Уивъл слагам според мен. Е, трудно ти си казвам. Дискардвам ти ръката. Просто, че той ще ни... Ние някакво направим, освен да сложим дагърът, не спомени телефони на пари. Освен да сложим Dagger, според мен трябва да сложим и Spectral Rider. Не, Spectral Rider. Тол Victim... Абе, има процент, че там такива работи и ще се свърши някакъв работа. Абе, мисля, че сме окей. Ако ни открие играта с Reckless Life, не сме окей. Еми, няма какво направим, така не е. Не мога да сложим Dagger. Еми, няма какво да махваме. Няма какво да махваме. Гримуара е решен дом баланс. Нас не трябва. Гримуара мата и го интимидира достатъчно. Еми, значи го ставаме. Махни един я го рейзър и служи Dagger. Смисъл. Люци нищо не прави, бате. Тук служи Dagger. Ама понякога ще правим нещо. Коха? Абе ще се справим, брат, той има и ребюк. Имаме и Белрингър, те са хубави и дефензивни така. Да, бе, те са хубави, ама той има Full Moon's Rise. Може би има и две. Помниш аз какъв трябва за колата си бях направил на първия драфт от Draft Challenger? Бате... Той има същия дек има. Аз бях 2-1 слоя дек. И то паднах... Да, паднах с пича, но... Не, според мен няма смисъл да дага, така ни мисля. Какво да махнем? Рискуваме ли? Да. Добре. Не, както кажеш, макар че... Според мен... А, както кажеш... Трябва живеем на ръба. Гледал си Austin Powers? Гледал съм, да. Там, как живеят на ръба. Е, тази имам. И... Тя не е много яка. Зависи това и колко мои гън ще не прави. Нула. Сега червена лайф не. А, добре. Ще живее спокойно. Добре, маняк. Сега само да сложи Бай Валчан. Кой? От всичките. Том Шепард. Мисля, че ще го блокирам с това корпус.
Да, е, обаче добре ще изтегаме някакъв спел следващи, хоча ако имам такова ще се обърне и стане още. Да, верно, трябва да изтегнем някакъв спел. Нещо много тъпо оттегляме тази мана, не забелязваш ли? А на тоя дека му е някакъв... Доста сик. Ох, следващи хора сега, какво ще трябва да си играем с мобилното в моното хероизъм? Не. Виктор. Еми да, ама и сега това нещо се типне ли сте? И двете се типнат, ще им прибият. По-скоро... Аз как да махнем Виктор, брат? Е, какво? Ако беше това, то Дагър, какво ще направи? Ми ще да го екипираме. Кое? Слабо маняк. Не. Не. Добре го играем сега това. Да, да атакуваме поне. Не, за какво? Още е доста тъпо. Ако не е тоя ход, той следващия ход ще си ги обърне. Не следващия ход мога да играем два спела, така ли иначе? Кои? Ако изиграем пресенцето, примерно, играем Виктор Мимон. Според мен трябва да чакам. Сега 8 ще пуснем. 8 е много, следващия ход трябва да пуснем 5, защото с джугърнат. Ще трябва да блокираме тоя. Ми, какво ще кажеш? Абе, кажа да си играем сега момента, ако той ще си има тук да чакам. Окей. Това ще тъпя плея. Тъпя плея, да, няма какво да се направи. Това дека му е супер яка. Той нашия е супер яка, ама... Поне бях му дали да спечелиме лайф, бе. Ма, няма смисъл, по-свършен е такова. Той ще блокира с лавкипа и... Охо, се по-зле става. Ето сега. Сега следващи ход слагаме джугърната. Той ще го пусне. Да, сега ще тегнем само земи, ще видиш. Чакай бе, си сме тегли земи. Какво а? Е, какво? Има комбо. Къде е това комбо? Ето, този използи. Сега слагаме джугърната, той може би ще се пропусне хода. Фирни. Ние ще го атакуваме, той... може би ще го пусне, след това ще да ни атакува на връщане, ние ще го убиваме това с Виктаме, ще го натапнем той, ще блокираме той, с това ще блокираме той. Добре, окей. Не, няма ли да стане? Няма да стане така. Както го мисли. Ето, сега ще скипне хода, както ти обясних 100 пъти. Да бе, това ти казах, след това ще ни пусне атаката с Джилдерон. Би трябвало ни я пусне, ако има спадър играс, вече стане много слабо. Маняк. А, виж, няма да стане слабо. Връщам си думата на Рив. Е, да, ма той е манчат ма за регенерация. Нищо бе, излиза от комбат кричера, който е с манчат ма за регенерация. Твоя атакуваме ли с Джагъра? Няма избор бе, брато. А, да. Той е атакува всеки флот. Еми, той си взе 5, брато. Еми, затова. Сега, какво правим? Убиваме му свинята, звиктаме и блокираме. Убиваме свинята, звиктаме, блокираме тоя. И с това блокираме тоя. Добре, но няма. Спойлерите неговите имат и мана даже. А що убиваме свинята, звиктаме, но няма блокираме с Локинг Корпса? А свинята дори не удря. Защото не можем друго да убиваме с звиктаме, брачо. От дека. Не, свинята? Но не е мога да се спъзнеш. Свинята е тоя. С майт. Ако това се работи, бата е направо, не знам. В смисъл това е доста шейки плей. Еми, какво мога да направим друго? Не знам. Това ще ни се натапне. Блок на Хауера. Това блокира тука и това блокира тука. Да. Ако иска да ги регенерира, ще трябва да си свахне това нещо, няма да има трампа. Следващия ход ще играем горе, за да си върнем нещо. И да се надяваме, че няма никакви трикове в момента. Демек няма спайдер и грасп. Или каквото и да е. А, ето бе, стана бе, стана работа. Стана работа. 0 демич взехме. Йес. Изявахме му една карта безплатно. Направихме 2 за 1. Реално с Виктама. А, не, глупо. Това се... Има 3 демич по прасет. Не по прасет. Това ще му умре сега. Това ще му умре. А, защо не умря? Защото няма летален демич. Айде га още не така. Добре. Сега ще се обърна. Е, да, ма ние сме доста зле в момента. Спокойно е. Идаме го Рейзър, който ще ни осигури следващи ход плея. Така че...
Той трябва да пропусне ход. Ако пропусне ход, че е мъртвата към медия. Ако пропусне ход, след това не може да му играме в един ход с Майт по тоя и още един фичер. И пак ще го обърне. Добре, е хубаво, просто не трябваше да има прея помп. Абе, пак... Добре, ние му рискахме 5 демиджа с джъгъра. Чове му умря кричера. Не бе, просто прея помп на джъгъра... Не разбрах, чове му умря кричера. Какво правим, блокираме? Блокираме, чове не блокираме, блокираме. Той не си помп, ма. Добре. То това беше ясно, че ще стане. След това ще си играме корпуса, ще му убиеме тоя с... Смайте и мисля, че сме горе-долу окей, с тия сме тегли за мисъл. Ау, още по-бре. Така. Корпс. Корпс чу. Смайте чу. Сега какво трябва да се налеем ли вече? Тук сме в топ дек мод, май. Еми, в топ дек мод. Защото има три карти в ръка. Еми имам, а ние имаме ребюк. Е, то ребюк. Не, вече, според мен, че сега почваме да теглиме нещо от дебелите ни спелове, като например... Някой демон там. Демон. Добре. Добре. Това ще умре. То е ясно, че това ще умре. Да, въпросът, че това ще ни поклате малко. И Милек. Милек, каса ли е тая и ще молиме на демон? Да. Сега, в момента... Справяме малко смяна. Справяме малко смяна на местата. То е... Скрипсват му се нещата, в апкипа, в момента е доста неприятен. Има два върколака, един от които ще си поема ребюк. И ние просто трябва да спреме да теглиме зъби, както вече стана дума. Лошото е, че за сега да видим как ще стане. Сега бигнем комбат, няма какво направим. Declare Attackers, той атакува. Естествено, ние сме подготвени и му касваме последната си карта в ръката, която е ребюк. Ребюк. И си взимаме 3. И си взимаме 3 и той не касва нищо. Еми дано, ма силно се съмнявам. Ние трябва да стегнем нещо хубаво, сега че ще стане лошо. Не, ох, пръсенце. Пръсето. Еми това работи. Това май е... Май е някакъв спел. Това не е зле. Сега обаче ще си пуснем 8. Вземем 8. Взимаме си 8 и сме надяваме на 2 бизнес карти, а? Е, само да ни го събере. Е, пък ще ни умре това, като гледам как тази манат това. Още по-лошо. Ох, леле, майко. Маняк. Май умряхме тук, а? 8, 13 демича с това. Дай ще блокираме с парсета. Ще чъмтеме ли? Е, ще чъмтеме, за да не може да стегнем карта. Защото иначе ставаме на много малко карта. На 3 сме и сега теглиме карта, а? Ние сме таргетите. Какво ни трябва да пуша? Зими, не и зими. А, той пише... Да, той се флипне. Това е добре. Ни теглим две карти. I'm very alright. Дали можем да го рейсме? I'm very alright по джугърната. Какво ще стане? И девицата. Това е са хуй карта. Атака за 5. Не, не трябва да удреме, не трябва да удреме. Не трябва да удреме, защото той има 3 атакара. А ние не можем да извадим 3 блокара. Добре, значи трябва да си върнем джагърната. Да. Така ли иначе? 1, 2, 3, 4. Хуто, че следващия ход мога да го фашнем. Еми да, ме, то май няма да има много следващ ход. Що не няма? Еми що, защото сме на 2. Еми. Сега ще видим. Сега ще позачистиме борда, бе, брат. И за той ще удари. И колкото удари. Ще видим, той не сложи третия сблъд, който е доста досадно. Може да ни го е сложила да му е мейн. А може да му е мейн, бе. Тя е достатъчно яка карта. Сега въпрос е следващия ход, дали ще останем на едно. Или ще останем? Май ще останем. Да. И гайшлейм, бате, и... Се насър. Въпросът е сега дали ще иска да ни атакува. Той според мен ако няма атака. Ще му блокираме с демона това. Не, с джигърната. Това с демона това ще му накараме да ги размени. И стоя тук и после ще флешбекнем това.
Ще флешбекнем Imperial Rise, да. За Juggernaut. Примерно, ако всичко върви по план. За Juggernaut, за демо, нали? Не знам вече. Не, демо, нали? Сега, той, е много... той е в дилема тук, но девичката не трябва да флипваме при никакви обстоятелства. Е, няма, ето шо. Освен ако интерфейса не ни изневери за пореден път. Което, както всички знаем, се случва доста често. Да. Moon Mist. А, той ми трансформна девицата. Слабо маняк. Добре, превент на демиджа от всичките невърпулаци. И вълци. Добре, ти не правят демидж, очевидно. Този блокира тука. И девицата блокира. Девицата... няма и за какво да блокира. За да умре! А, да, да, за да умре. Ама чай са, той от какво преметва демиджа? От... чай са, кой... кой съм фанал? Демона. Добре, демона тук е така вече. Да, нещо такова трябва да се получи. Ми да, ми е лек. И трябва да имаме девицата. Защото само ви измени за 15. Не, може би съм обидни. Той демиджа са преметнат ли, аз не знам какво случва. Преметнат ли демидж, да. Добре, ние имаме ли нещо, което да изтеглим тук и да ни спаси? Момент. Момента го изиграхме вече. Въпросът е дали ние теглим или той или го накараме той тегли. И ние ако теглиме ще умреме. Ако теглиме ще умреме, да. А така ще имаме два хода. А така ще имаме един ход повече, да. Въпросът е, че... сега ще трябва да атакуваме. Ще атакуваме с демона, бе. С демона, не с това. Ако атакуваме с демона, умираме. Мисля, трябва да теглиме сега Creature. Трябва да кастиме два спела просто. Не, чакай са. Трябва да каснаме Creature. Трябва да изтеглиме Creature, който струва по-малко от 4 мана, разбираш. Да. А, ние можем, ние можем да си Burial Rise на Go Razor-а и да си го върнем. Да играем два Creature-а, да имаме два блокера. Да, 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 да. Я той да тегли. Я да тегли той. Още една гравица. Yes. Сега атакуваме. Ако атакуваме с... само с Juggernaut ще трябва да атакуваме, защото това има трампъл. А, това има трампъл, бе. И ще го дава облокнем. Да, ние имаме и девица. Ще станем. Окей. Так. Дано ли сте ги две зими от демона? Той е на 9. Umbrella Rides. За Go Razor. 1, 2, 3, 4. Имаме точно за всичко. Това влиза взима ни. Корпса! Да, взима ни корпса. Играме корпса. Играме и девица. Девицата. И ставаме на едно. И ставаме на едно. Маняк. Та игра е... интересна игра. Та игра ми е... ще ми стане лошо. Ние тук май можехме да атакуваме из демона. Можехме ли да атакуваме из демона? Ми зависи, защото той има трампа. Не трябваше да... Не. Без демони. После демона сега трябва да умре според мен. Той ще тегли карта. Защото ние тази ще си обърнем, така не чу му. Да, обръщаме. А. Окей. Yes. Сега е много важно какво ще изтеглим. Екстр. Май това върши работа. Върши работа. Ами поне антапваме Creature. И Alpha Strike и това е, не го смятай въобще, да, просто... каквото стане това е, бата. Просто Alpha Strike със всичко и той тия две карти, ако има ремувал, лошо за нас, ако ли не е, фата. Ако ли не е атака със всичко. Атака със всичко, сега и това е. Мисля, че ще стане едно. Ако я вземем тази игра, братле, дали няма да е яко, а? Това ще стане едно. Тук блокира тука. А, не, точно 9. А, той е 8 нещо. Какъв е шанс? Ако има ремувал, падаме. Спайдер и Гасп. Да, това беше ясно. И това какво прави? Това прави 8 по него. А, не, не. Не смятай. Не смятай, искам да се изненадам. А, но той тако май трябва да блокира да... ах, деба. 7 по него е. Yeah.
става градината. А, още нещо ще бъде. А, помпа си. Да, помпа вълка. Да, ме това се натарпва. Очевидно. И умира. Или ние умираме. Това става на едно. Слава маняк. Слава маняк! Дева! Ще ще е твърде яко, ако бяхме били, да. Е, да. Ама нямаше как. Какво отделихме? Сема. Добре, Виктор пак работи. Има прасе. Има, да, има и вълчак. Има и вълчак, има го и това вълчак. Добре, какво да махнем гримуара ли? Еми, доста е бавен. Доста е бавен, да. Аз следвам да сложиме... На какво да сложиме вместо него? Urgent Exorcism за фулго му, с райза му. Не, ти учи, има лисицата. Има лисицата. Дагер, да. Сентри. Това яко също не е обучи. Не, сентрито според мен е яко също не е обучи. Сентрито също не е обучи. Не ми добре тогава, гол се посещена. И да убиваме Слайри, не знам маняк. Според мен Брейн Уивъл е по-оферт от Гимара. Служи Брейн Уивъл за пазената марка на GGP. Предвим, и сме първи. Това скипица. Кипара! Ма и той не мали ги. Сега няма бате лайф на първи ход. Няма се чуда. Няма. Девица. Бате, много зими теглиме. Изнервям се. Какво му направим? Ще влезе в екрана и ще му разкаже играта. Добре. Сложи спиричу и той няма гайсле. Той няма, той не видяхме гайсле. Ако някой има. Нещо взема засада. Ооо, засада! Романо в новия! Да. Всяко такова са засадата, няма да поръчки. А това не. Виж обаче сега... Сега нашия джигър нещо не е много як. Сега нашия джигър нещо клича не ме кефи, ти кажа. Ми тогава като плана? Ми е така стоя, като за начало. Да дебнеме с ребюк ли какво? И какво да дебнеме ли? Какво това е да го биеме с ребюк? Ще трябва да го урезе, примерно, и да е той. А шо не играме джигъра? Защото следващото хоро ще се разбива в змят. Ми... Да, ама той няма да удари сега. Ама той може да реши да си разбили змята за това, с го урезе. Може. Защото иначе си е джигърната за змята, което е много слабо. Ми слабо маняк! Не знам. От друга страна го Рейзър и хитрата лисица мой каса ще ни ход и да му въртнем нещо. Ама от друга страна пък мога лисицата следващи ход с любилка да я пазя. И сега да играем го Рейзъра. Ми да, да, добре, да играем го Рейзър, играем го Рейзър. Следващи ход да играем лисицата и да пазим за любилка. Просто искам да биеме. Е, аз искам да биеме. Оле, де. Мърката ни не е чак толкова лоша, просто ни трябва някой бомбак. И да се приключва. А, тук ще направим ли една бърза размяна? Размяна! Айде ще направим първо. Има спайдери някакво. Не, ми няма. Но сега има свиня си. Свинята ще е ребюхам. Има свиня. Ще е ребюхам. И ми трябва вече. Аз предавам да касаме травелъра и да си чакаме за ребюк, а? Е, по-горе първо ли? Не си сега казвам. Или лисичата, се тая, бе. Не се тая, защото така по-добре си по-внимава. Атака! Победа! Ребюкваме свинята следващия ход и го засилваме с джигъра джагъра. Еми, всичко е по план. Но той просто трябва да има тъпи карти, братле. Което е моето пожелание към мен. А може пък и има остри карти да си вземе. Е, всичко е възможно са, братле. Са, това е Magic. И затова тази игра е велика. По-точно не, но... Ребюк! Рейнджерс Гайл и Мишлял. Рейнджерс Гайл и ще пометне. Няма. Няма. Еми да има. Де по нас. Още една свиня? Не е свиня. Ох, на Чичо. Ох, на Чичо. Има някакъв плейт от там. Аз предлагам Juggernaut и Traveler, а? Не, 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 демона сега. Демона, ами толкова има онова. И по-добре сега го имат колкото като сме на по-малко. Сега ще мога да чъмпнем. Тия не са си флипнали, ще мога да чъмпнем. Той да си вземем само 7. Само 7?
Само 7, брато, иначе... Виж какво, сега ако ги флипне тия бокуци, ние следващия ход имаме 2 спела, дето ще ги изиграем. Mm-hmm. Само да няма ги флипме, защото ще ни изиграе третата разблът. Добре, няма ги би, това е хубавото. По демона. Не искам да гледам как тапат двете червени и се направя, че не виждам. Еми няма третата разблът. Да, ще има спайдер игра. Според мен ще има. От друга страна. Ама такова. Въпросът е, не искам и той да се изфука Spider Grasp, защото ако сега го изфука, поне няма да... Ако не, ще го изиграе иначе. Други варианти е, няма Spider Grasp и да ни блафира. Което е слабо, вероятно. Да, да видим какво ще стане. Аз би... Spider Grasp, той дава плюс 2, плюс 4. То остава 4-7, нали така? Да. Ни мога да убиваме с Double Block. И тогава ще бъде две карти за една карта. За две. Две за две. Не. Това 4-7, ние имаме 6 раунда. Я го блок, я дава блок, бе, я... Я дава блок. Че по този начин няма това да му се обърне. Ще си изхъби хода. Ние после ще го защитим за 4 шигран джагранот и трябва да блок. Няма да им... Дали сме прави. Всичко е възможно. Това е Magic. Да, това беше ясно. А Мунист. Ей, това вече не беше много приятно. Е, така вече се пребахме на умор. Господ ти предложи огън. Тук е лошо вече. Тук вече е много лошо. Е, и пък, чакай. Сега ще играме два спева, няма страшно. Блажен е оня човек. Тук ние е така всичко. Плей, джугъра и право. Е, стига бе. Този той има и двете. Той ни насра просто. Просто ни насра. Не знаеш какъв ще бъде краят му. Слабо маняк. Ни май таз, май събираме картите в първи крака. Чакай, чакай. Нищо не е свърши още. А сега неговите садата ни малки такива. А, обаче сега пропуска ход и ни умира джагърната. Сега пропуска ход и ни умира джагърната, ясна е работа. Слабо. Без това сме свикнали следите, като вземе някой драв да падаме на следващия, така че... Не си падаме мощно. Така че не се тава вече. Добре, да изтегнем момента в хероизма, бати. Ще изтегнем земя сега, защото имаме само 5 игра и те се изтегват земици. Между другото, не е отдехан, въобще не е толкова як. Ами не, ама... Също наше му е як. Аз ти казах, че изтегнем земя. Рао ходиш. Не беше... Е, тук играл съм Magic хиляди пъти и знам какво се случва. Аз съм играл само 100. Умираш. Чай, че... Това сега. Ого. Не стига, бе. Това беше странно. Не знам, тук ще чъмфаме. Не знам какво ни трябва, какво мога ни спаси. Не, големия демон. Големия демон. Мисля, че вече му свършиха начин. Освен трети разбор, с който ще ни умаже. Ого. Това колко ден ще има поне от две? О, О, леле, мале, как ни насра той, леле, майко. Всичките карти на стратегия. Има трампа, нали знаеш? Няма, ама иначе умираме. Това са 8 и 5, 13. Минус 4, 9. Не ги умряхме. Не, ще блокираме 2. Е, оставаме на едно, така ли? Знаете, какво мога да правим? Оставаме на едно, те му се обръща сега по куците. Какво правим ние? Оставаме с точка и евентуално демон. Който нищо няма да прави. Баси то, как ми поряза. Там ако не бяхме блокирали, какво ще стане? Също. Ти имате трампа. Не, да. Спие толкова. Айде, стига толкова маняк. Ай, какво чакахме да направим, ако бяхме... Следващите 10 хода, е. То Север не го видяхме, нито една игра. Е, шанс за нас. Тога. Това беше много година нов късмет. Много година нов късмет, ама ни нашиха много здраво. Така че, какво може да направим? Харесвайте ни във Facebook. Фолловайте в Twitter, даже го казах правилно. И си ги гледате по-добре. Да.